Starbucks не публикуваха съставките на своите кафе напитки. Това беше мистерия, докато не убедих един бариста да ми покаже съставките на гърба на бутилките, които използваха за приготвяне на артикули от менюто, като техните известни лате стик венчу подправка. Открих, че тук в Съединените щати Starbucks оцветяват своите PSL с карамелен оцветител ниво 4, съставка, произведена от амоняк и свързвана с рак, докато в Великобритания използват бета-каротин от моркови за оцветяване на напитките си. След като публикувах разследването и то получи широко медийно внимание, Starbucks премахнаха карамеления оцветител от всички свои напитки в Америка и започнаха да публикуват съставките на цялото си меню. Толкова съм щастлив, че тази прозрачност най-накрая излиза наяве. Говорим за такива неща от години. И това не е само Starbucks, хора. Това се отнася. А за всички тези кафенета, като цяло. Вие не знаете какво слагат вътре. Но най-важното, хора, е кафето. Кафето не е органично, а това е изключително важно. Кафеното зърно е една от най-замърсените култури. Известно е, че съдържа големи количества плесени, а също така се третира обилно с хербициди, пестициди и фунгициди заради начина, по който се отглежда в тъмна, влажна среда. Затова е толкова важно да се уверите, че консумирате органично кафе, което малко хора знаят, но 97% от кафето всъщност се произвежда по търговски начин. То не е органично, само 3% от продаваното кафе е органично. Затова, когато търсите чисто и здравословно кафе, уверете се, че избирате органичното кафе на Livegood. То е обогатено и с адаптогенни гъби и мака, които са чудесни за подкрепа на мозъка. Така че, вместо да ходите до кафенето, пригответе си у дома органичното кафе на Livegood.